Представете се. Чувате ли ни? Здравейте. Кръстев, Кръстев си казвам, обикновен гражданин, не претендирам да представлявам никого. Аз искам само да споделя моето лично мнение, защо според мен във Варна протестите бяха най-мащабни в страната. Моето лично мнение е, че протестите във Варна бяха най-мащабни, тъй като във Варна е най-разпознаваемо лицето на българската политическа мафия, а това е именно лицето на господин кмета Кирил Йорданов, тъй като 16 години той е кмет, за 16 години няма никакво значение какви партии, кой е на власт, какъв е политическия сезон, дали жълт, дали червен, няма никакво значение. Лицето винаги е Кирил Йорданов, той е несменяем. Това е рефлект от държавата. Значи в нашата държава, ние чисто по-български променихме системата и тая демокрация, която имаме на практика, тя е лъжлива демокрация. Партиите се изродиха. Те всъщност са политически банди, кланове. Вървим към финал. Кажете ми само кой го избра обаче Кирил Йорданов? Относно коментарите на кмета Кирил Йорданов, че 70 000 души са го избрали, това несъмнено, доколкото го познавам като че много добър юрист, несъмнено, най-вероятно по документи е така, но това по никакъв начин няма да изтрие съмнението в гражданите за манипулации на изборите, съмнението на гражданите за подменени, вкарани допълнително, подварително, подготвени. Добре, благодаря ви, чакаме новини от Варна. Благодаря ви, пак ще ви включваме, за да дадем думата и на гостите, които са в студиото и много търпеливо изслушаха всичко, което ставаше в изминалия час.